Но сега имам тази планета, Земята, която аз наричам любов, защото само любовта дава радост и смисъл на живота. Само тя може наистина да диша. На планетата Земя има толкова много деца. Те я огряват със своята любов и затова тя е толкова красива. Какво е то? Това е любовта. Най-прекрасното чувство в света. Потърсете любовта и ако тя не е някъде наблизо, опитайте се да я намерите в сърцето си. И когато я намерите, нека любовта изгрее от вас за всички хора.
Добър вечер, скъпи гости и скъпи приятели! Чухте изпълнението на Полина Живкова с нейната песен "Малкия принц" с ръководител Свилена Иванова. Добре дошли на всички! Радваме се, че сме заедно. Нашият концерт тази вечер е в подкрепа на децата от Провадия, болни от муковисцидоза. Муковисцидозата е тежко генетично заболяване, което се проявява в детска възраст. Изразява се чрез хронична пневмония, панкреасна недостатъчност, забавяне в физическото развитие. Средната продължителност на живот на тези болни в Европа и САЩ е 40-50 години. Поради твърде скъпото лечение, продължителността на живот в България рязко спада. Инициативата за концерта е на клуб People to People International град Провадия при средно общо образователно училище Димитър Павлов. Част сме от голямото семейство на PTPI, което има стотици клубове от всички континенти. Седалището ни е в Канзас Сити, САЩ. Основната ни цел е да помогнем на колкото се може повече хора. Връщайки усмивките на другите, ние се чувстваме удовлетворени и щастливи. В началото на нашата дейност организирахме коледен базар. Работихме много усърдно и дадохме всичко от себе си за една благородна кауза. Всички предмети бяха ръчно изработени от членовете на клуба. Продължихме с организирането на базар на Свети Валентин. Изработихме и продадохме всичко с много любов. За първа пролет поздравихме с фолклорна програма за живущите в дома за хора с физически увреждания. Не мога да се опишат вълнението и радостта, с които бяха посрещнати нашите